Това е сиреще. Актуално на времето се е получавало закваската за сиренето. Това се извадено от стомаха на млади животни, на ярета и на агнета. След това се приготвя, той трябва да изсъхне и след това се приготвя самата мая за сиренето. Се поставя бялото саламурено сирене, което е това едно прясно бяло саламурено сирене. Което се нарязва на малки парчета, защото такава е технологията тук. Остава се да се осолява. И след това се поставя в саламур. А в другите качета в момента какво има? Сирене, по същия начин бяло. И в момента стои за озряване. За озряване. До тук. Това е начинът, в който се консервира самото сирене. И в тези съдове всъщност то преминава в крайна фаза. Това е фазата, в която върху него има следваща консервация. Това е консервация с плесен. Плесента го обогатява с аромат, обогатява го с вкус и по този начин се получава това е специфичният вкус на сиренето, което е тук в черният.